Беновска пита. И Беновска пита започва с първия събеседник. Днес аз ще го питам, а той ще отговаря. Николай Бареков, през Заради България, евродепутат. Беновска пита. Започваме. Заповядайте, господин Бареков. Първият гост в предаването днес. Здравейте. Добре сте дошъл, настанете се. Господин Бареков, Николай, през Заради България, новата ви партия и евродепутат. Господин Бареков, на времето, когато влязохте в политиката, ние си направихме една литературна шега с вас и ви попитахме дали познавате стихотворението на Павел Матев "Млади кончета пият вода" и дали сте готов за политиката. Вие отговорихте още тогава, че сте уморен стар лъв. Това беше преди 3 години. Сега как е? Ами сега трябваше да спазвам вашите правила, които изчетахте преди малко, защото аз бях така атакуван брутално от цялото статукво и се оказах един голям нивник, когато съм ви отговорил на въпроса, че съм стар уморен лъв. Напротив, тогава бях едно младо лъвче и сега съм си младо лъвче. Не съм от старите муцуни в политиката, защото просто не бях допуснат до реалните управленски решения. Не влязохте ли малко през комина, извинявайте, чрез партия, финансирана от Цветан Василев, КТБ? Това вече сме го чували 1000 пъти. Госпожо Беновска, нещата са много прости. От КТБ се откраднах 6 милиарда. От тези пари нито лев не влезе в моята партия, нито в мене, което да не се знае от органите. Аз бях проверен, между другото, мащабно и затова съм така един от поводите тук. Днес господин Плевнелиев е приел така хвърлената ръкавица и е казал, нека да ме провери НАП за моите доходи, след като господин Бареков иска. Върнете малко назад историята. Да, отговарям ви на въпрос. Вие поискахте НАП да провери Плевнелиев дали си е плащал данъците. Не сега, аз го поисках преди 2 години и господин Плевнелиев го поиска с господин Прокопиев през Христо Иванов. Междувременно аз имах и имам имунитет на европейски депутат, който е много голям имунитет, това е европейски имунитет. Господин Плевнелиев има обикновен имунитет, български, макар и на президент. Забележете. НАП ме провери тотално, основно, всичко. 6 години назад, мен, 2 ми жени, децата. Нарушение? Никакви. 100 лева доплатих в последния момент и то Бойко Борисов ме провери и НАП, които бяха срещу мен. Прокуратурата каза тогава за сигнала на Плевнелиев, ама то не е законно да проверяваме президент. Не е законно да има съдебно производство, да го проверява прокуратурата. Аз задавам въпроса, защо прокуратурата не нареди на НАП да провери доходите на Плевнелиев, както направиха с мен. И аз съм с европейски имунитет и какво от това? Провериха ме. Вие защо не напишете писмено до господин главния прокурор Цацаров? В понеделник аз съм пратил до главна прокуратура всички документи, които внесах през последните 3 години за кликата Прокопиев и Плевнелиев. Разбира се, тяхно право е сега да се запознаят с тези документи, защото по тези документи нямаше движение по половината от тях, защото отговора беше след като реагира вестник Капитал и от Прокопиев. Не можем да проверяваме президента, защото той има имунитет. Писмено ли го получихте? Той беше и медийно, и писмено. Имам и отговор, писмено от прокуратурата. Не можем да проверяваме Плевнелиев, защото има имунитет. Да, прокуратурата не може, госпожо Беновска, съгласен съм, но НАП може. Защото доказателствата, които съм занесъл, са преди Плевнелиев да стане президент. Така, и днес казвате, че Плевнелиев се съгласил се да бъде проверяван от кого? Да, от НАП, така е казал. Ама аз казвам... А от прокуратурата? Сигурно от прокуратурата, защото ако НАП... Ето вижте, ако в моя случай НАП открие нередности, дава ги на прокуратурата и ме подема прокуратурата. Но понеже НАП не открива нередности, аз приключвам с моята проверка. И тук Плевнелиев спокойно можеше да бъде проверен от НАП и Прокопиев. Защо? Питам аз, защо Прокопиев и Плевнелиев не са проверени години назад, както стана сега. С мен? Ето сега Прокопиев. И само да довърши, понеже казахте и темата за банката. Да. И аз задавам така въпроса. Милиарди изчезнаха от тази банка, те не са в Бареков, нито в неговата партия. Да бъдат така добри сега, да кажат къде са тези милиарди и да бъде така добър. Ами всички, госпожо Беновска, само аз не съм в България през тези 3 години. Всички са тук. И да бъде така добър господина бивш собственик на тази банка, господин Василев, да не се крие в Белград. Аз имам желанието и молбата да дойде тук и накрая да разкаже какво е станало с това. И затваряйки тази скоба, пак да кажа.
Не може да има двоен аршин в политиката. Няма как такива като мен да бъдат мачкани, смачквани, деца вика, докато ги погребат. А примерно за тези, които бяха големите играчи в българската политика, големите олигарси. Самия Борисов излезе по Нова телевизия и каза, че са му наредили Прокопиев и Плевнелиев в първото правителство. Сигнала, който аз съм дал, ако позволите само да разкажа, защото това е нещо просто уникално. Значи има няколко офшорни фирми. Тези офшорни фирми свободно оперират с секретарки на Прокопиев, с жената на господин Плевнелиев предишната. Тези фирми работят години наред. Точно? На пазара. Как? Те ги има. Те са няколко фирми, които ги има. Едната е Столбърг, другата е Уиклев. Какво има забранено в офшорните фирми? Няма нищо забранено. Аз казвам следното, да бъдат проверени, защото тези фирми участват в много сделки. Тези сделки докарват приходи на господата Плевнелиев и Прокопиев, само че тези приходи не са обложени с данъци. Тоест, ние разширяваме кръга на онези, които искат да бъдат проверявани. Президента Плевнелиев и Прокопиев, те са съдружници, аз твърдя. Жената на Плевнелиев и жената на... И секретарката на Прокопиев. И ако позволите и секретарката само, без Галя, без жена му, така ли? Не, и жена му да бъде проверена. Ама моите как ги провериха, госпожо Беновска? Жена ме провериха и бившата и на настоящата. Няма какво да се срамно в това нещо няма. Добре, и вие утре какво ще внесете писмено до прокуратурата? Всички сигнали. 10 сигнала обобщени с желание прокуратурата, като гражданин, разбира се, да даде на НАП разпореждане най-накрая, НАП да влезе вътре и да провери всички тези имуществени транзакции. Аз като европейски депутат мога да направя огромен скандал в Европейския парламент и без да плаша никого, заявявам, че ще го направя този скандал. Защото не може 3 години един да бъде мачкан, а друг да си развява коня. Може. Само за момент да уточня. Утре обаче ще сезирате ли главния прокурор Цацаров, че искате проверки на лицата Плевнелиев, Прокопиев, Прокопиева, секретарка на Прокопиев и съпруга Плевнелиев? Да. Само да ви кажа. Има две дружества, които... аферата е Виен. Аз бях човек, който политически раздуха тази афера, след като Стоян Мавродиев си свърши работата. И междувременно и той пострада доста сериозно за това, че си свърши работата. Сигнала, който аз съм внесъл, датата е, между другото, 23 юли 2013 година, е как две офшорни фирми, свързани косвено с Росен Плевнелиев и директно с Иво Прокопиев, наричат се Столбърг и Уиклев, изкупуват акциите на Каолин, които са собственици междувременно на Алфа Финанс Холдинг. Само че Алфа Финанс Холдинг дължи огромни суми пари на български граждани. И понеже тя е собственик на Каолин, обезпечението на задълженията, които могат да бъдат събрани. Те продават на тройно по-ниска цена акциите си в Каолин на тези офшорки. А от своя страна офшорките само след 4-5 дена продават на тройно по-висока цена акциите на Каолин, т.е. собствеността на Каолин, на немската фирма, мисля да й кажа името, защото аз не я засягам. Кварцерки. Кога? 23 юли 2013 година. Това присъединено ли е в момента според вас към разследването, което се води срещу Прокопиев? Не, и аз искам да го припомня, дано да е присъединено, но аз искам да го припомня и да го присъединят, защото историята с ЕВН е същата. Те през други механизми, с които манипулират фондовата борса, намаляват цената на акциите 2 пъти, купува ги дружеството купувач, правилното дружество купувач и след това те стават 2 пъти по-скъпи. Същата история прави господин Прокопиев с господин Плевнелиев с акциите на Каолин. Дайте да го покажем това, което сте внесли. Колеги, покажете на камерата да видим сигнала. Добре. В Америка, госпожо Беновска, за такова престъпление се лежи до живот, да не каже, че там присъдите са по 200-300 години, защото ако искаш да буташ свободния пазар, ето тук след мен ще бъде господин Томислав Дончев, изключително уважаван от мен, така да кажем, и икономист. И госпожа Юлиана Ненкова. И да, питайте ги тези хора какво се полага да буташ демокрацията, свободния либерален пазар, бутайки фондовата борса. И още нещо, с което да завърша. Вероятно всички четахме Панама Ликс, ние европейските депутати, сега даже комисия направихме. Да разследваме Панама Ликс, ама няма голям ентусиазъм, госпожо Беновска, и в Европарламента. Да не мислите, че само в България не се това е малко и към, както и към соросоидите, господин Бареков. Нямаме. Вие соросоид ли сте? Не съм соросоид и го се гордея с това. Никой не съм взимал пари от тези хора. Винаги съм поддържал добри отношения с американските институции и така нататък, но не и с Сорос. Едната от фирмите на господин Плевнелиев, пак офшорна фирма, собственост на бившата му жена, Вероника, подписва договор с фирмата, на която господин Плевнелиев е изпълнителен директор. Това е Панама Ликс, само че наречете го Бареков Ликс. Подписва договор с неговата си фирма и получава над $500,000. Това е известен факт.
Над $500 000. Еми аз питам, известен ли е този факт на НАП, защото известен на госпожа Беновска и на господин Бареков. Въпросът е дали е известен на Бойко Атанасов. Така, значи... Между другото... А вие утре ще сезирате ли и НАП и Бойко Атанасов? Аз съм ги сезирал вече НАП, но смятам този път да мина през... и тези сигнали. Ами да, но трябва прокуратурата да им нареди, защото, да ви кажа честно, на господин Атанасов, когато той разследва мене, му нареди прокуратурата. И аз не смятам, че е било лошо, че НАП мене ме е разследвал. Значи беше тежко, наистина. НАП не ви е разследвал, НАП ви е проверявал. Не проверява. Тежко беше. Но трябва да ви кажа, че най-добре е да минеш през тази проверка, за да можеш после, както казва народа, да имаш сорати като мене да ги говориш. Вие сега не скачате ли някак преднамерен? Не ме умряло куче. Кучето се съживява, създава партия Да, България. Въпреки, че някак седи в сянка. Иво Прокопиев при създаването на Да, България. Не скачате ли именно заради партията, която ще се опитва, както декларира, да премахне корупцията, да премахне властта на Борисов и Делян Пеевски, както те проповядват, и да премахне хегемонията на главния прокурор Цацаров? Вие не изпълнявате ли тук нечия задачка? Как да ги махнат, тъй като те са техни слуги, понеже те бяха на господин Борисов, послушни кучета в правителството. Знаете, че Христо Иванов... Ами, Да, България или там, аз ги наричам Продай България. Да, България. Тие са сега нова партия. Реформаторски блок ли имате предвид? И може би имате предвид Демокрация, силна България. Иванов, извинявайте, Христо Иванов не беше ли министър на Бойко Борисов? И вице беше. Еми добре, тогава как може той да пребори корупцията, като е бил... Аз доколкото чета в тази партия, ето, примерно, семейство Берберяни. Извинете, ма те са откраднали 20... Не, то не е кражба, законно са взели 20 декара в центъра на София срещу панелки. Вие да не би да подновите и разследването срещу тях, защото може да бъде подновено. Те са минали през съда. Представяте ли си? Аз бях изкаран сатана, при положение, че мен никой не ме обвини за нищо. Прокуратурата мен не ме обвини. А те са били в съда с обвинение и двамата да лежат по 10 години в затвора и сега изведнъж спечелили се, разбира се, на Върховен съд. Ние знаем как се печели във Върховния съд. Само да ви се похваля, господин Прокопиев ме осъди в съда на господин Лозан Панов за една седмица, за това, че съм го нарекал фалирал олигарх преди 10 години. Еми как да докажа, че един олигарх е фалирал? Ето това е доказателство. Да не ми отговорихте, някаква поръчка ли изпълнявате сега някои от изброените лица? И въобще не ми пука от нищо, да ви кажа честно. Не ми е на всяка цена политиката. Ще участвам на тези избори единствено с целта да ги дразня, да участвам срещу статуквото. И с новата си партия презареди България. И как да кажа, ще я презаредите? С смяна на системата. С какви чисти източници на енергия, ако могат основно да се енергията трябва да дойде от това, че ние политиците трябва да гледаме на нашата работа като на временна длъжност в служба на народа. Звучи банално, обаче да ви дам пример. Мажоритарните избори харесват ли? Харесват ми. И аз съм егоист. Нула субсидия харесва ли? Нула субсидия не ми харесва, аз предлагам нещо друго. Проектен принцип. Ако искаш да си финансираш Конгреса, носиш документите в Централната избирателна комисия и ти плащат Конгреса. Но все пак трябва да имате някакъв лимит, да кажем на Бареков на партията да се полага 100 хиляди лева, колко да строи един конгрес. Да се каже, че на Бареков на партията, примерно на Хикс партия в рамките на 4 годишен мандат се полагат 100 единици, да речем. И вие си разпределяте. Точно така. А как ще се пропорционират? На всички по-равно ли или на най-големите партии повече, на по-малките по-малко? Те трябва да имат офиси, трябва да имат няколко човека на заплата. Големите партии имат големи апарати. Добре, госпожо Беновска, нека едните да имат 100 единици, другите да имаме 20 единици. Как ще го решите? Това трябва да стане на проект. Съобразно процента. Примерно ГЕРБ изкарва 20%, взимат 100 единици. Не. Бареков изкарва примерно 3%, взима 3 единици. Не. Христо Иванов изкарва 78%, взима 78 единици. Христо Иванов ще продължи ли Радан Кънев? Не, според мен те нямат бъдеще. Ако искате даже да направя една прогноза, не бих искал да се хващам на бас, защото само глупците го правят, но една прогноза, нито Христо Иванов, нито Радан Кънев ще бъдат фактор в тези избори. Аз съм убеден, че много партии ще имат по-висок резултат от техния. Аз ще имам по-висок резултат. Кой ще бъде най-високо резултатния? Не знам, госпожо Беновска, не искам да правя такива прогнози. Не искам да правя прогнози. Ние гледаме нас самите и нашето участие. Питахте за въпроса как да променим системата. Мажоритарност, отзоваване на депутати и мандатност. Това е. Политиката не е на всяка цена. Хайде тогава, връщам ви портрета на Дориан Грей. Тая ябълка е лакмус, дали вашата политика ще бъде чиста. Сега искате на генерал Радев да се правя. Може и да станете един ден. Заповядайте и ви подарявам едно мъдро четиво на Ахмед Доган. Може ли само една приятелска, така да се каже, ремарка, не искам да кажа забележка. Обърнахте се и към Борисов, и към Ахмед Доган. Ахмед Доган не е участник в българската
политика през последните Когато години. станете на неговото равнище, господин Бареков, позволете да ви погаля по брадичката. Госпожо Беновска, брадата ми, разбира се, е по-малко, отколкото би могла да бъде на Доган. Но не дейте слагайте хора, които са се оттеглили достойно от българската политика, с такива, които нахалстват да управляват до живот. Това искам да кажа. Благодарим за този разговор. Желая всичко хубаво. Разговаряхме с Николай Бареков при Заради България евродепутат. Беновска пита. И продължаваме нататък. Беновска продължава да пита, а ще отговаря господин Томислав Дончев от ГЕРБ. Беновска пита.